Аквасорс комплекс течно злато. Есенциални масни киселини от осойниче и морски зърнастец. Аквасорс комплекс течно злато осигурява важни масни киселини от растителен произход, които предоставят широк спектър омега-3, 6, 7 и 9 масни киселини, подпомагащи поддържането на здраво сърце, стави, хормонален баланс и други. Добавеното масло от микроводораслов източник, богато на DHA, спомага за поддържане на мозъчната функция. Подходящо за вегетарианци и вегани. Допълва продукта Аквасорс комплекс масни киселини и е идеална комбинация с Аквасорс водорасли, Аквасорс зелена енергия и Аквасорс водорасли морска енергия. Съставките в Аквасорс комплекс течно злато са специално подбрани. Масло от осойниче Echium Plant осигурява стеаридинова киселина SDA, която много по-лесно се преобразува в EPA, отколкото омега-3 мазнините, като например ALA в лененото масло. Осойничето също така е източник на GLA и ALA. Масло от морски зърнастец осигурява омега-7 масни киселини, които подпомагат поддържането на добро здраве на кожата и на финните повърхности на дихателната и храносмилателната системи и на пикочополовите пътища. Основни предимства: съдържа омега-7, дълговерижните омега-3 и омега-6 масни киселини, включително DHA. Уникални растителни месла, по-ефикасни от лененото масло при преобразуване в EPA. 100% растителна основа. Без токсини. От устойчив източник, не застрашаващ делфините. Одобрен от Сдружението на веганите в Великобритания. Подходящо за цялото семейство, включително бебета и деца. Продуктът Аквасорс комплекс течно злато няма здравни твърдения, одобрени от Европейския орган за безопасност на храните. Продуктът не съдържа алергени според регламент ЕС номер 1169 от 2011 година за предоставянето на информация за храните на потребителите.